Не, той Филип го има сниман на клип. Филип как го е снимал? Той след... не, с балона и той се изплашва. И после Филип иска да го спира, да му покаже, да ложи чипси. Филип снима чипса, той иска да не е. И само котката се доближават болни. Виждате, по анимационен филм ще ли на едно време най-смешните домашни живот на планета. Е така, с четирни крака скача нагоре. Много смешно. Обаче от тогава такова шубе няколко дни престъпват къщичкото, не искат. Брат, ти си от дома на Георги ли, бе? Не. Здрасти на Хари Ботата! Хамба! Ай! Идем в туалетната и дай сега да отидем в туалетна. О, what? Какъв това е? Какъв си е? Хора, мистер... Хора, мистер Пропър с... Хора, видях мистер Пропър. Вижте го, what the fuck? Вижте! Жори Игнатов! Към вас е отправено обвинение, че сте били голям паткан. Това вярно ли е? No коментар. Както и да е. И така, към вас, господине, е отправено обвинение, че не го храните достатъчно. Това вярно ли е? О, не, господине! Моето котка винаги го храня. Ти що се преш на мистер Пропър в даскалото? Там. Тапа го вътчикат някакъв. Ама, господине, обвинението към вас е, че не храните достатъчно котката си и я наричате дебел скункс. Да, я наричате дебел скункс. Това вярно ли е? Господине, ма тото такова ли? То нали е тако? Така, господине, другото обвинение към вас е, че вие сте голям черен паткан. Това вярно. Да. Това вярно ли е? Господине, това вярно ли е? И черни си отпана ногтите, айде! Съдебен спор? Сос не снима, виж го. Паткан. Съдебен спор? Паткан. Телефона на Георги замина, го е там, нищо ти не се. Дай ми го моля да човек, трябва да се абонирам. Верно ли? Стига си ми снима, бе. Хора, вижте телефона на Георги. Падна. Телефона на Георги. Микрофона на Жоро Игнатов падна. Но това е проблем. Човек, и брати, котката ми отгоре. Айде, мил телефона. Майко. Си го.